В началото на учебния ден в стаята на 5-ти клас цареше обичайната врява. Изведнъж гръмкият глас на Мария прикова вниманието на всички. Лили, каква е тази странна тениска, с която си дошла днес? Лили замръзна на място. Останалите ученици притихнаха за миг и вторачеха поглед в нея. Едва доловимото хихикане бързо премина в все по-силни подвиквания за външният вид на притесненото момиче. Ръцете и краката на Лили изтръпнаха. Лавината от неодобрение и подигравателни коментари заплашваше да я отнесе с страшна сила. Така започва детската история "Силата на думите". Една добре позната ситуация за децата. Тя им припомня, че думите имат голяма сила. И веднъж изречени, те не могат да бъдат върнати назад, колкото и да ни се иска понякога. Затова е много важно да мислим преди да кажем нещо и да използваме разумно силата на думите. С тази история децата разбират, че понякога има разлика между личното ни мнение и истината. Припомнят си, че както имаме право на лично мнение, така и носим отговорност да не нараняваме другите с думите и действията си. Не е трудно да използваме силата на думите за добро. Достатъчно е само да се поставим на мястото на другия човек, да подберем добре думите и тона си, за да успеем да го подкрепим във всяка ситуация. Силата на думите. Един непредвиден урок за необмислените коментари, личното мнение и истината.